Извинете, че прекъсвам играта ви на карти. Предполагам, вие сте господин Венелин Тодоров. Не, не съм. Аз съм Венелин Руша. Жор Игнатов съм от съдебен спор. Оценявам чувството ви за хумор. Дано съм ви на късмет да победите в играта. С нас се свърза брат ви, близнак Тодор, който твърди... Нямате братя. По моя информация имате цели два братя. Един от които ви е близнак. Никой не ме пита, и съм ги брат, не съм. Не ги чувствате като такива, но по стечение на обстоятелствата са ви братя. Та, брат ви, близнак Тодор Тодоров, твърди, че след като е починала майка ви, сте получили в наследство 30 декара земя. Вие сте съсобственици на тази земя и заедно с третия ви брат сте я дали под аренда, без негово знание и съгласие, като вие прибирате рентата. Вярно ли е? Не знам тук хера, да не помни. Ами има документи. Как така не помни? Имам бегите си. Бегите си, Валентино. Бегите си, бе! Кое точно не знаете? Не знаете, че имате брат? Не знаете, че сте сключили договор за найем или кое точно? Бегите си, земята! Не знам. Ти си признал в милицата, че си получавал арендата за мой... Защо стопаш? Ти защо я взимаш? Защо взимаш без мен? Нека да уточним. Сключвали ли сте договор за найем за цялата със собствена земя? Аз такива договори не поем да се случва. Не помниш, ама тук пише. Нека пише. Има документи от село доктор Йосифово. Спомняте ли си дали всяка година получавате найем от съсобствените земеделски земи? Не дей да бъдеш идиот. Кой те накара мен да подписа? Мой дел взимаш без седа пълмощта. Брат ви Венелин, който получи внезапна амнезия, колко пари е получил? Добре. А тя е 500 лева за 5 години сте получил. Ти не имаш право. Дължи на вас. На мен дължиш, да. Со беги тук. Бобите учи така, да шоен го лага и става му затворя за куските. Друг работи за куските. На него ли си давал олиото? Да не говори. Мани ми се с когато, Мартино. Мани ми се да не говори, защото той ще те биеш и изгоди път, ако му кажа две приказки. Ти казваш, две ора. Две приказки, той ще изгоди. Съпругата на брат ви. Имате някаква информация поверителна? Нищо не имам. Кое е най-цела да? Някак така ми се струва, че ги неглижирате нещата, а всъщност не са толкова за подценяване. Нищо да има не дам с тега, бе. Прокуратурата, какво си писал тук? Мен нито ми не тезал, то не си носи тези документи. Неоснователно ли ви опреква? Ти ги прибираме, ти какво станах, на тебе ли ги взема? На него да дадеш. Ти кова си има? На него. Кова си му? Кова си му? Съпруга. Никъде не напиши се му. А Марко ми тези. Ма нещо се сетихте междувременно. Сега признахте, че прибирате. Значи си противоречите. Това си моя работа, която прибирам. Ако прибирате парите на брат ви, не е само ваша работа. Затова съм дошъл тук. Аз съм чекал 30 години, той ми не дава документи на мен за да си подиграни. Спите го, скрива всички документи. Аз си извадя документи и за земята съм извадя. Боби ги е сама, Боби ги е сама, от мъртива. Там пеха всички документи. Майка ти умре, и брат ти Влад Иславий взима апартаментите, взима документите от апартамента. Прокарката, той е лишил от земята мен и точко и е заключил, няма право без да направя. Ойдо се забиш. Нищо не е лишил. Ойдо се се води забиш. Аз съм наследник. Ти си изключил договора. Ти си изключил договора. Как да сказам? 2016 година. Какво се опитвате да кажете, че вие сте станали собственик на цялата наследствена земя? Кой ял и кой пил? Мен не ме включвате в списъка. Не знам. Не знам те. Сега играм карти, моля се. Не ме забравя с глупости. Това са вашите глупости. Пълни глупости, майте ми. Ценик сте да ви кажа. Пълни глупости, майте ми. Ма кое ли речете глупости, бе? Ма кое, бе? Ма кажете ми, бе? Кое точно са глупости? Нека това да вземе пари от мен. Нека, какво е от мен? Какво е? Що говори глупости? Защо си дал земята без да знам аз? Дал съм ти пълмощно. Дал ти пълмощно, ми взимаш пари. Ти на мене. Дали му отзиме да вземе? По какъв начин той тогава получава целия найем? Фалшиви документи ли извадил? Какво? Имате ли обяснение? Фалшиви документи извадил, може би нещо. Аз не знам с кои документи ми взимат дала.
Той нищо не казва тук. Май тапи се, защото... Той не е ти дал пълномощно. Ти да му взимаш неговия дял и да го подписваш. А що му взимаш? Ти не разбавай това, бе. Ти не разбавай. Защо не наричате кокошка? Защото е кокошка, тя мокрека. Вие не сте петел. Тя мокрека, тя яйца носи. И те се да пърдат. Те може се. Отиви на яйка. Пари ме за вас глупост. Това да глупост. Ти ходоли си с другим брат да ми взимате парите. Ходоли си с другим брат в докторство, в маслената, да взимате парите. Господин Тодоров, правилно ли ви разбирам, че двамата ви братя, този близнак и другия, който е две години по-голям от вас, са в коалиция срещу вас? И са се договорили и ви обират. Той наказва нищо. Ако си търси дела, пращат хора да го трепат. Те така. И Боби прати хора да го трепат. А знаете ли, че Борисов му е пращал бияч? Той е бил в кома. Той е научил да го прикриваш, как да не знаеш. Не знаете или не е имало такъв случай? Не знам аз. Не ме никой ме казал. Цял България зна. Цял България и от чужбина всички българи знаят. А ти не знаеш. Много изродени отношения между братя. Вие сте съвременните гераци, монтанските гераци. Това не е за смях. Що се прави сега на обяснение? В полицията, в прокуратурата отиде наше обяснение от полицията. За земята. Не си това, добре. А то го пише. Те го пише. Вие понеже го пращахте при майка ви, земята вие къде ще я носите? Май на същото място. Да, същото място, да. Ме земя ми не трябва. Е, тогава що взимаш арендата, като ти не трябва? А къде съм взял? Доктор Йоцово, ти имаш ли земя? Имаш ли земя? Аз имам моя лична. А това, от кото къде ще си? Ти не спа с мен да спориш. Ти не съм и никаква с мен да спориш. Що да не спорим? Защо не мога да спориш? Аз ти е човек, който мога да спори, ти не мога да спори. Айде, дай. Чуете, дама има, играйте, дайте дамата тук. Купа дама. Хич не се смейте, обяснете ми тези 30 години. Какво се случи през тези 30 години, които няколко пъти цитирате? Аз съм сирак, не имам никой. Ни земя, дел, ни нищо не имам. Е, даде, но не сте се родил сирак, нали? Ни нищо, никакъв дел не имам. Они ме чекат добре. Не, аз съм толкова тежко прати, ето тук сърце съм оперирал. Два и хилото съм изкарал. Прошата ми е резана. Ами, майде. Моето се моя, аз не съм дал никой. А защо взимаш чуждото? Твоето се е твое. А защо взимаш чуждия дял? Ти какво имаш? Ама ти... Имаш ли нещо спор с мен? Имам спор с теб. Да станем... Що му взимаш? Амари, дойде да майки... Не, това имаш. Аз... Изощадявате с брат му... Абе, де мани ми се отговаря ти, бе. Ти е гори губ. Господин Тодоров, този спор за 1500 лева говорим. Твърдите, че брат ви Венелин годишно прибира по 300 лева, които се полагат на вас. За 5 години сумата възлиза на 1500 лева. Дължите ли му 1500 лева? И какво да направя, за да си припомните? И да си стоят до 5 стиха, всички готово. Подхожда ли ви? Да, не, това са пълзими документи, бе. Това са пълзими. То може ли докажа да взема пари? Може ли докажа? Може ли докажа да взема пари? Може ли? Е, добре. Питам го веднага, можете ли да докажете, че е взел пари? Може, тук ти извикаме касерката и арендаторката, тя ще каза кой ги е дала. Арендаторката е каза кой ги е дала. Аз съм бег в чужбина. Това брат, и ой, къде ги видим за братя, пита на майка ми колко пари си стегли. 60 000 лева. Идвам, тук е Миленов. Да, адвокат. А тук? Он е направил документите, набати цвета документа. Такова пълномощно. Отива майки да проведе за лихва, да казваме малце, ето 30 г***я документ. Лихва нема. 60 лева днес на праца взели. Той и оя. И ония партнери са ги правил това. Майка ви, докато е била още жива. Да. Те са ги на майки ми парите. Без пълномощно и без лична карта никой не може. Измамили ли са я? Или това е било нейно желание? Да. Дали са дали на двамата майки на пълномощно да тренат пари. Защото на майки ви е демек апартамент. Ой, па направо фалшиви документи, мек майка ми няма право. И всичките спестявания на майка ви в размер на 60 000 лева, двамата ви братя са се ги поделили. Не, верно. И вие решихте да не им останете длъжен и да вземете парите от земите. А ти сега вземе? Кога вземе, сега за 2 метра горе да ти отепя, бе? Толкова ли ще отпусти? Това майка ми се е жива и умна. Моята майка беше... При живе обрахте ли майка ви? Майка ми беше умна, аз се спасих да ни вземе апартамент. Аз водим ти всички разправи. И затова това безземе. Да, айде да. Още. Някога нещо свързвало ли ви с вашия близнак, освен че сте били в една отроба?
Не, не, нищо. Я не имам братия, ти казах, аз тирах, бе. И кога ги загубихте? Не, загуб... Давам се ги загубил. Не имам братия, бе. Не, бе, не имам братия, бе. Ви вземете ме за брат, да не сте капо. Оти долу къде живеят, пиздите тоние хора да ми кажат, аз долу дали ходим. Уни хора да видят. Долу бе как ми не стъпа. 30 години долу не съм водил. Аз карам пак по болницата. Що не се разбирате? Пустата му Аушвиц ли? Да, да, по там. Аз бех в болницата. От тяхна страна. Жорна, аз долу не ходим. Аз бех от болница, те ми скарат багажа от гаража, който Петко гради. Господин Тодоров, правилно ли схванах, че упреквате Брадви, че фалшифицира документи? Да. Какво точно е измамил? Улици дат. На майка ми парите. А то сега колело да му да ми изтегне със друго. Бей го тук. Не бе, майдор, гади. Страшно, страшно, беше, бе. Бей го тук. Колело трябва да му дадете, че басейните напълните. Дай на Пъдечани, че направи там банички с пълковете и олиото черното. Дай го на него. Да припомним на зрителите, че преди 2 години, когато участвахте, снимахме Брадви, който държи заведение в центъра на града тук в Монтана, именно така, в изключително лоша хигиена се правят баничките. Точно така. Пълкове за отровата си оттам до баничките. Но това вече е една загърбена история. Но там е ползвал олиото, защото той са го взимали и там е ползван за баничките. Взимате ли олио от земята? Не, аз нищо не знам. Кой взима, ти го търси, бе. Гол като пушка сте вие, нищо не взимате. Пушка, бе, марги ти, бе. Леле, скъсахте ми сърцето. Май тази простотия, ей. Май, не, мезе, май. Простотията вие правите, аз само я показвам. Я вижте колко публика имате тук. Бегай до води. Де мъкни се, де мъкни камък, дай на голата. Ти каза, че си я внесал. Де мъкни, ма, кокошка. Де мъкни, ба. Ще викне мога да говориш, дойте бие, кога говори кева, бе. Вашето са пругали. Вие това знаете, да биете и да трябва. Стига ти горе, о, к***, пропадна, стига. Мъкни, що ще станеш, ще бием, нека. Ще те бием. Ще те бием да не говорим пред Брадви, защото той ще изгоди. Моля ви, без цинизми и агресия. Аз... Не те обиждам. Тошко, взими се, болен. Аз ти казах, че не те обиждам. Търси ми си нещо. Не ви обиждам. Кво търсиш? Кво търсиш мене? Къде си му взимал първите 5 години? Кой ги зад ти е при 5 години? Кажи сега. Дай ме кой да ги... Тук си установено, че ти ти взимаш. Защо се ме бе? Ти, Боби, по пъта на Боби ли тръгна? Боби си изтожди пред цял свет, си жали пред българите. Прави, прави на тая... Боби направи... Носил ли съм, ма? Носил ли си ти за майката? И пари, майката ще ти тата ще те. Ще те прибим, брат ми е виновен. Брат ми е виновен, що те държи, майката ще вижте на дъщати ви кисло. Защо агресията ви е към тази госпожа, не към брата? Никой няма право да говори с мене. Тя няма дел. Тя не може да се беше. От тази кожница ще остане. Остане ще от тази кожница. Има ли нещо дел? Все ти да се меш. Да кажеш, аз имам дел. Ма не ви искам олиото аз. Спокойно. Седнете си спокойно. Изчезвай. Изчезвай. Следно само да видя вашия отбор. Пада или бие? Нашия отбор води за сега. Нашия отбор води. Добре. До нови срещи. Успех.